Добро утро! Искам да направя един запис във връзка с тия дискусии, коментари и прочее, които последните няколко дни можах да прочита, в една част да участвам, свързани с 10 годишнината от смъртта на Тодор Живков. Прочетох какви ли не неща. Някои казваха, пишеха убедено, че това бил голям държавник, който бил направил толкова много за България и така нататък, и така нататък. Какви ли не неща можеше чудновати да прочете човек. Аз във връзка с този така наречен най-голям държавник на България искам да разкажа един спомен. А също и един спомен за дъщеря му. Сега, аз лично не съм се срещал с тях, но когато бях студент в София, това е било 1979. Тогава аз се уволних от казармата, а преди това бях приет за студент и влязох в Софийския университет. Сега, първото ми, първият спомен е именно с Тодор Живков и с цялото Политбюро, защото тогава на 8 декември имаше срещи на Тодор Живков с българското студентство. И от Софийския университет, в зала Универсиада се проведе тази среща, от Софийския университет ни предложиха, в нашата група, предложиха двама-трима да бъдат изпратени там, да участват в тази среща. Аз не че съм искал, но в един момент се оказа, че няма кой и ми предложиха на мене. Аз се съгласих, заедно с един приятел, отидохме изследователи, така да се каже, да видим какво ще стане на тази среща. И какво стана? Отидохме 2 часа по-рано от започването и там започнаха да ни обучават как да аплодираме, как да викаме разни лозунги, слава на БКП и така нататък. 2 часа трябваше атмосферата, така настроенията да се обработят, да когато влезе Тодор Живков, ние вече да сме на апотеоза си и така нататък, да крещим като животни. Аз искам да ви кажа, че не съм се чувствал чак толкова неприятно, едва ли на никой друг път. Защото трябваше да ставаш на крака, да се представяш, че викаш, защото на всеки ред имаше по един щатен комсомолски кадър с огромен задник, който скачаше и крещеше и ние трябваше да повтаряме след него неговите красъци, там лозунги и прочее. Слава на БКП, Тодор Живков, не знам какви, ама някакви простоти се викаха тогава, вече съм ги забрал тия неща. Цели 2 часа. И когато Тодор Живков дойде, на трибуната и седна там на президиума, седнаха много най-висшите на цялото Политбюро. Тодор Живков му беше дадена думата и той започна да чете своята реч, нещо като доклад за 8 декември. Да не го объркам аз като него, защото той обичаше тогава да поздравява българските студенти вместо с 8 декември с празника с 8 март. Тогава не направи такова нещо, но цялата история, аз тогава даже в един момент трябва да започнах да се питам какво става, на кой свят живея. Защото Тодор Живков, казах, започна да се чете доклада, както си обичайно, и българските студенти, и т.н. прочее. В един момент обаче се оказа така, се пролича, че Тодор Живков е доста весел и няма особено желание. Не му е приятно да чете този доклад. Изглежда си беше пивно. Така, и в един момент той се ухили и каза, взе листата, каза, аз ще прибера и ще спра да чета този доклад, защото искам да си кажа нещо така от себе си. Обърна се там, по цялото Политбюро си да се погледнаха, защото се очакваше вече да започне шоу, нещо скандално. Тодор Живков, като се прибере листата, вече почват неговите простоти. И така, наистина той прибра листовете,
ухили се и започна да се говори неговите си работи. Сега аз не мога да ви възпроизведа цялата реч. Обаче факт е, че сценария изцяло се обърка. Той започна да говори такива простотии, по такъв селски начин, че тия щатните комсомолци в огромните задници, които бяха сложени в залата, за да ни казват кога трябва да крещиме слава и т.н. да пляскаме, те започнаха да се споглеждат, те не знаеха. Защото когато каже някаква простотия, ако се пляска на нея, може да прозвучи като подигравка, едва ли не и така нататък. Те вече не можеха да се ориентират, а в написаните речи е ясно кога трябва да се пляска. Така настъпи смут в залата и ние започнахме да гледаме шоу. А той започна да прави тогашния стил, нали, преглед на ситуацията първо в България, след това в социалистическия лагер, след това в целия свят и така някои неща, нали, за икономическия ни растеж и прочее. Вижте какво, запомнил съм няколко така момента от това историческо слово. Единия беше, че по повод на случващото се тогава в Полша, Солидарност вече се беше появила, имаше стачки. Аз си спомням, че Тодор Живков заяви това. Защо някой не се опита у нас да направи такова нещо? Стачки и прочее. Ще бъде смазан. Ние имаме силна милиция, силна армия, нека някой да се опита. Това го каза пред нас студентите. И как да се ръкопляска примерно на това. Комсомолците се оплашиха какво да правят, не знаеха къде да се ръкопляска. Ама наистина много жалко. Той беше така в тия неща, в простотиите беше наистина велик, ненадминат. Започна да говори разни цинизми, мърсоти, с такива ужасни думи, примерно. Спомням си тази дума, диария, каза нещо. Той сам се смееше на своите си така остроуми и прочее, и прочее, и прочее. Аз в един момент взех да си мисля, добре, сега ако има чужд кореспондент в тази зала, все пак това е държавен ръководител, и запише това нещо, ще стане такъв скандал. Затова се питах, утрешните вестници какво ли ще пишат? Пък наистина голям скандал се получи. Разбира се, нищо не пишеха. Пишеха се каквото трябва, нали, с официалното слово. Какво е говорил, иначе при нас не се разбра от никой, само ние в залата. Такъв срам, такова унижение, че такъв човек е ръководител на държавата. Това, че е веселяк, не значи нищо. Неговото веселие е така доста сатанинско, защото все пак той държеше здраво властта. Яко я държеше. Това е първия ми спомен. Аз ще ви разкажа следващия спомен след малко.